Здравейте всички от VBOX 7, аз съм Venom 961 и тук при мен са всичките, почти всичките, не всичките, ама горе-долу, много хора сме и играеме Trackmania, дами и господа, сега ще ви, всичките тук гледайте са. Значи като започнем от Firesword, кажи нещо Firesword. Dead kill е. Към експлозив. Към Dark Deagle 15. Dark Deagle 15 и до Naruto 679784, както и Хими, който тук ще влезе. Същия. И Short Maps, така ли? Да, даже ти вътре си вътре. А музика му окей в тук. Просто трак, това е най-яката игра, безплатна в Steam, дами и господа. Значи, за да инсталирате, просто взимате Steam и просто пишете в търсачката на Steam магазина там. Пишете Trackmania и си я теглите тя безплатно. Така че няма смисъл да. За мунди и така нататък. И то има една регистрация, даже докато сте в играта може да се регистрирате. Така че нямате никакви. Как сте лик пичи от наградките.com? Ние сме лош стима Bay Creatures в сървъра, и то само ние сме в сървъра. Това между другото няма смисъл питате за сървъри, тук са много и всичките са малко са различни, ама иначе всички сървъри са готени. Иначе често... И няма български сървър. Няма. И няма и да има български. Ще има, Bay Creatures ще направя, че има. Значи също са, това тук мапа се казва, той шорт мап се казва сървъра, free zone. Short maps. Просто напишете сега сега. То не е само един short maps. Ние принцип играем в германски сервер, защото там са доста добри играчите, ама да, сега, да. Ма сега рано сутринта и няма много хора. То сега сме само ние, ако трябва да точно. Даже там май сега е вече. До това невъзможно се качиш горе. Да, може да се доста трудно. Между другото, short maps е доста готин себе, който има мапа, които са кратки, не са някакви дълги, това се подразбира, но го казва. Са сложни. Да. Да смисъл, те... да владееш математика. Да, има мапове, има мапове по 11 секунди, ама това друго. Ама има и мапове в другите сървъри, деца по 3-4 минути, това, и това е яко. Да, най-яки са 7 секундните мапове. Че, нали ви кам, най-хубавото е, че... Минал го това водото. Най-хубавото е, че играта е подобна на мата и... Там ли ти му я правиш Джонас и... Само ли ти му направиш, да правиш салта, да правиш салта във въздух и така. Има, има лупинг, има всичко. Не мога да прешла. Има диско бого. Ефекти. Ако ще направя резолюцията до край. О, е, това е резолюцията. Ами, брат, ли аз... А, резолюцията до края. Да, бе, всичко на бас. Е, за ма... О, изкочи го това. Как го скочи, бе? Как го скочи, бе? О, ма гър, хакер мазен насран. Аз го минах сабвете, ойе, бе. Аз го почитава и можах да го минах, в смисъл паннах като го скочих. Дигъл пише, че времето не ти се зачита в чата, е, вижте внимателно. О май гад, добре. Аз мое сърдечен тайм, аз какво. Видай, пишеше времето му. Е било инвалидно силно, той бил, го е финиширал за по-малко 30 секунди и те му зачели, че не е верно. Ай, ясно. Ой, се позив, как си го финишира това, бати? Не знам. И тема. Я, след това мап е жалък и затова ще позирам клипа тук. Много ясно. Аз пак стигнах горе. Всеки път умирам. Да, даже не завърших. Дами господа, само хината и експозив с финишири. Мапа иначе виж всички си с еднакви скинове, само аз съм с различни. Той има скинове, тук може да идете скиновете. Некъв. О, ЗЗФ за ми пие по скайпа. ЗЗФ за, дами господа. Еми много ясно, че снимам ти за какво. А, ама ти си като много готин, а? Ти за какъв не мислиш? О, това мапа ще спрещам. Е, това... О, е, лупинг стайл. Да, ме нощ... То пича Generate No 5-6 лупинг, да и то първия не възможно. Да, е, Generate No 5-6 лупинг, да и то първия не възможно. Generate. То минеш, това няма хънтър. О, лупинги! Ма той да има хънтър, то не мога да се стреля с него. Кой е на първо място? Ами не знам рато, сигурно ти. О ма гае! Какъв е тоя лупинг, е? Аз съм мях човек. Това ти як е лупинг. Това ти жалкия мап. Аааа, бате как си... Това е невъзможно, няма тук да не си спори. Вие знаете ли аз как си спардех, бе? Тук няма спит. И е невъзможно. Да, не, че е невъзможно, е бате, и не трябва да се бръскате нито веднъж, за да го минете това. Да. Дай, как ще аз се пръскаме, това толкова скато направим, бе. Да, аз се пръскам с това. Мапа го е правил с бизнес.
Даже... го прав с газа си вика. Докосно усен газа с лица. О, я ще го мина. О, я ще го мина. О, мага, я ще го мина. Че мина. Фел, не можа да го мина. Финиш. О, яс, 24 секунди. Ево, ево. Да може гинете, бе. Ево, Хими. Да може гинете с босък с камион. Аз тя на финиш се боснах. О, мага, его. Да, бе, той аз така, Хими, той аз така се боснах. О, е! Нига. Да, то няма с нито спит тук, като това. Как няма, минахте, бе? То няма нитро спит тук. Няма нитро спит, ми. О, вземете in your face, Хими. О, мага, не знаеш, че мога да мина и са. Еми, бро. Ти си некъв готин. А, давай, бати, жалки, мак. Кой е на първо място? О, мага, виж, кухина, такъв е жалк, с 200 ми бакина. Хайната ще е добър, бе. Все пак е инат. Е, за 24, е! Нали така, бе? Оле, още... Ало, бък е за 21. Хината. Ало, гъй! О, мъг! Това е хакер, бъде! Ало, Хими, това е хакер! Ало, Хими, това е хакер, бе! Ало, е! О, мъг! Ало, бе!